Сега си направим грунда. Сега ми дайте грунда. Тук 1:6. Аз обаче го меша с боят. Той е много силен грунт. Слагам 700 грама. 6 кофички. Не, правим 4 кофички. Това все пак е грунт. И тук, нали, е стара боя отдолу. Да, за да може хем да направим много силен цвят основа, хем да направи спойка. До сега не ме е предал. Тогава ще видиш колко плътен слой става накрая, след като приключим. Идеално! Виж колко малко приближи и по-бързо. Перфектно! Спирай долу, спирай харч! Перфектно! Може повече да не бараш. Кой, гледай го като огледал. Това е само грунда. Това искам да ги научи. Ето го. Ето, почва да дърпа и гледай как си матира навсякъде. Черно. Ето. Боята е супер ефтина. Сменихме джузата. Няма да казвам и коя е джузата, който руши в магазина farben.bg или Serafinum System. Завършен слой в един ден. Вече слоя почва да изсъхва. Тук е идеално матирана боята. Тук долу още не е изсъхнал, има малко повече боя, която изсъхне и тя ще матира. Много е важно да използвате бои, които знаете тяхните качества. Панорамни прозорци, черна боя. Това черното много гадно.